Някога замисляли ли сте се защо в училище сме учили толкова малко за едни от първите цивилизации на нашата планета? Шумерската цивилизация, например. Знаете ли, че те създават календара, който се базира на лунните цикли, колелото, създават стъклото и плътноходката. Те са първото общество, което използва канали и създава карти на градовете и земите си. Използват грим и бижута преди египтяните и дори създават бирата с над повече от 500 различни рецепти. Смята се, че те са говорили на изобщо първият език и най-важното, оставили са първите писмени доказателства. За периода, за който говорим, това е една доста напреднала цивилизация. Тогава, защо не говорим повече за тях? Смея да твърдя, че ако познаем добре и надълбоко нашата история, ще сме изключително добре подготвени за това, което ни предстои. Въпреки всичко това, до ден днешен вечният спор между историци и археолози продължава за това, коя е била първата цивилизация стъпила на нашата планета и от кого произлизаме. Днес ще се опитаме да разберем заедно в новият епизод на Скритата реалност. Добре дошли и приятно гледане! Интересното е, че шумерите са създатели на изключително напреднали изобретения, а ние учим и говорим за тях сякаш са част от някоя известна митология. Ако обърнем достатъчно внимание на тяхната записана история, щяхме да познаваме една изцяло различна версия на нашето съществуване. Ето какво казват техните записки за миналото на нашата цивилизация. През 1949 година британски археолози откриват 14 плочи в Шумер. Днес те са известни като най-древните записки в историята, като датират до 24 век преди Христа. Вярно е, че това, което пишат, е много сходно с другите цивилизации, които познаваме, но е интересен момент, когато споменават бащата на всяко начало, или по-скоро някакъв вид свръхвисше същество. В плочите се разказва, че в началото на всичко, Адам, Ева, Едемската градина, това са политеистични божества или не са от тук. Целите две първи плочи обясняват кои са те и откъде са дошли, а третата за шестия ден на сътворението. След това продължават с това как човешката раса е била манипулирана генетично от тези същности и нейната еволюция не е на произвола на съдбата. Дори според самите шумери, всичко това, което те са използвали като технология и развитие, е дошло от тези същества. Преди да продължим с историята, бъдете сигурни, че не пропускате видеята всеки понеделник, четвъртък и събота. Като се абонирате за канала с камбанка, долу има, а за тези от вас, които искат да помогнат за развитието и за вдигането на качеството на следващите видеа, могат да станат членове. Отдолу също има бутон Join. Поклони, благодаря за това. А пък ние няма да спираме да ви предоставяме съдържание любопитно, интересно и истинско. Преди гърците и египетските богове имало такива, почитани от шумерите в Месопотамия. Анунаките били главните божества, почитани от шумерите. Названието им идва от Ан, главният бог, който управлявал всички останали богове. Те били небесни божества, а според вавилонските митове имало 300 анунаки, пазители на небесата, и 300 анунаки, пазители на подземният свят. Според древните текстове, преди 445 000 години са дошли създателите богове на земята, като по това време е имало само неопитомени животни и много древна версия на първите човеци. Анунаки също в превод означава тези, които дойдоха от небето на земята. Те са живеели на далечната планета Нибиру, която обикаля нашата слънчева система за период от 3600 години. Описват я като място, умножено много пъти по диаметъра на планетата Земя, пълна с железен оксид, който я прави предимно червена на цвят. Нибиру е газов гигант плазма и някога е била като Земята, зелена и красива, но неразумната дейност на нейните жители постепенно я превръща в горяща сфера.
В превод името й означава точка на пресичане, брод, нещо като врата. Предполага се, че тя е изкуствен планетоид, който е бил използван като превозно средство и вероятно е бил издълбан отвътре като комета или астероид. Според плочите, атмосферата на Нибиру започнала да се влошава и атмосферата вече не била подходяща за никакви условия за живот, като за да я възстановят им трябвал един много ценен ресурс – златото. И ето няколко интересни факта в тази връзка. Доказано е, че наночастиците, например в златото, могат да поправят и възстановяват озоновият слой. На практика става като щит срещу радиацията, което обяснява защо НАСА използва златни фолия в техните космически станции. През 2008 година в пещера в иракската пустиня е открита непокътната гробница, достойна за истински цар, препълнена с какви ли не златни съкровища, а в средата е бил намерен черен каменен саркофаг с шумерски надписи. Когато бил отворен саркофага, учените се натъкнали на 3-метров гигант с отдавна затихващи признаци на живот, накичен с огромно количество златни бижута. Интересният момент е, че мумията е изглеждала така, сякаш е заспала преди 2 часа и разбира се предполага, че това е един от тези богове Анунаки. Учените откриват дълбоки сходства между митовете за анунаките и нефилимите. През 1971 година Едуард Липински публикува научен анализ на няколко древни текста, включително стар вавилонски вариант на епоса за Гилгамеш. Всички те съдържат важни подробности, разкриващи истинското местоположение на светилището на Анунаки в смисъла на древната източна мисъл и космология. А Липински всъщност открива, че старата вавилонска версия на гилгамешкия епос идентифицира Хермон в Ливан с жилището на Анунаки. Той подчертава редовете 12 до 21 от старият вавилонски Гилгамеш, които разказват за унищожаването на Хумбаба, пазител на обилта на боговете, след което Гилгамеш и неговият спътник Енкиду проникнали в гората, отворили тайното светилище и обиталище на анунаките. По-късните митологии, разбира се, предлагат и по-различни местоположения за дома на анунаките. Липински обяснява, че най-старите текстове на Месопотамия и близкият източен Ханаан сочат към Кедровата гора в планината Хермон. Следи от по-стара култура могат да се намерят в споменаването на планината, която е била обиталището на боговете и чието достъп до нея е бил скрит от Кедровата гора, чието пазител е Хумбаба. Тази планина беше според нас Антиливан Хермон, следователно южната част на Антиливан вероятно е планината, в чието дебри са живеели анунаките според старата вавилонска версия за епоса на Гилгамеш. По този начин планината Хермон би трябвало да е жилището на боговете. Липински също изтъква, че планината е била много важна. Той казва, че тя е космическа планина, която свързва небето и земята. Същата концепция се крие и в епизод от книгата на Енох, в който Божиите синове, небесните същества, се събират на върха на планината Хермон, защото това е планината на боговете, Ханаанският Олимп. Връх Хермон е разположен в южният край на антиливанската планинска верига, пресичайки границите на Сирия и Ливан. Най-високият връх на Хермон достига 2832 метра, а районът изобилства от древни олтари и светилища. Интересното е, че някои от тях са използвани по времето на Константин Велики. Когато анунаките пристигнали, те са могли да живеят по хиляди години, като създават станция за добиване на злато с името Еридък, земна станция 1 в Персийският залив под ръководството на Енки. Любопитното е, че не са били сами, а са взели някой със себе си. Друга раса. Те ги наричат и джиджи, които работели като роби и добивали злато за анунаките. А тези истории пък съвпадат с вавилонските плочи от 18 век преди Христа. Когато боговете, човекоподобни, носеха труда и товара, добивът на боговете беше велик. Великите анунаки накараха и джиджи да се заемат с целия труд. След много векове работа и джиджи решават да се опълчат на своите господари, като си мислят, че имат изобщо някакъв шанс да им се противопоставят, но познайте, бъркат жестоко. Поражението за малко не унищожава цялата им раса и това оставя анунаките без работна ръка. Мислейки нови варианти, господарят на всички Ану заповядва на своят син Енки да създаде генетично нова раса роби.
Такава, която да е достатъчно интелигентна, за да се справя с технологичната работа, но и същевременно да се подчинява на анунаките. След купища експерименти накрая се стигнало до успешен резултат – хибрид между пещерен човек Homo erectus и самите анунаки. Хибридът, който познаваме много добре днес, познат като Homo sapiens. Плочите описват първият такъв хибрид или човек като Адамо. На иврит Адам означава човек. Анунаки продължават своята работа, като поставят Homo sapiens в мините в Месопотамия. Семитската дума Ейвът буквално означава да работиш за някой или нещо. Според древните текстове, тези анунаки, които знаем, че са живеели по хиляди години, са били доста по-високи от Homo sapiens. Направо са се били гиганти. Понеже смисълът на тяхното съществуване е бил да служат на анунаките, те в замяна са се научили на много социални и технологични умения. Тъй като Homo sapiens отново намалявали, е било необходимо да бъдат направени така, че самите те да могат да се размножават, което пък по-късно довело до пренаселеност. А по-голямата част, които са прокудени от домовете си, започват да разказват историята за Едемската градина и за това, че са прокудени от рая на земята. С напредването на времето нашата цивилизация става все по-интелигентна и някои от анунаките били във връзка с хората. Резултатите от тези любовни взаимодействия били наричани нефилими. Според Библията, нефилимите, паднали и псолини, били потомство от сексуални връзки между Божиите синове и човешките дъщери. Един от най-споменаваните древни текстове, който описва нефилимите, е книгата на Енох, за която се смята, че е написана от патриарха Енох, син на Иарет и баща на Мутасалах. Днес тази книга се счита за апокрифен текст и е отхвърлена от повечето християнски църкви, но не винаги е било така. Много от ранните църковни отци, като Атинагор, Климент Александрийски, Ириней и Тортулиан, са приемали части от тази книга. Фрагменти от нея на арамейски са намерени сред свитъците в Мъртво море. Юда в своето Евангелие цитира книгата на Енох. Смята се, че Новият завет има поне няколко стотин позовавания от нея. Плочите разказват, че всичко това разгневило тогавашният лидер на анунаките Енил, който е брат на Енки, и той поискал да подсигури това, че никой човек никога няма да достигне до силата и потенциала да управлява Нибиру. Но това било отвъд неговият контрол. Човешката цивилизация се разраснала толкова много, че се наложило природата да се намеси, за да запази баланса. По време на един от тези цикли на 3600-та година, орбитата на Нибиру създава катарзис или опустошение върху Слънцето и Земята. Нибиру е наречена унищожителят в Библията на Колбрин, което е сбор от древни текстове, скрити в продължение на векове. Предполага се, че е написана от различни автори, като описанията звучат повече научно, отколкото като някой мит. Например, вътре пише, че причината за всемирният потоп е удар от комета и още. Хората забравиха дните на унищожителят. Само мъдрите знаят къде отиде и че ще се върне в определено време. Унищожителят, светлият му цвят и свирепият и постоянно променящ вид, жестоко тяло от пламъци. Плочите описват точно едно катастрофално събитие, което се е случило, когато Нибиру е доближила планетата Земя. Първо, черни петна са се появили по повърхността на Слънцето, магнитното поле на Земята е станало много по-слабо и ледовете започнали да се топят. Това събитие, разбира се, ние познаваме като големият потоп. В продължение на много дни преди големият потоп Земята страдаше, сякаш изпитва голяма болка. Много нощи преди бедствието в небесата, Нибиру беше видяна като светеща звезда. Явно владетелят е знаел за този цикъл и какво ще се случи, затова напуска планетата Земя, като вижда възможността да заличи недостойните, според него, разбира се, но много от анунаките решават да останат до хората, наблюдавайки големият потоп в небесните си лодки, както ги описват, обикаляйки около Земята. В този момент големите ледници на Южният полюс се стопяват и падат в океана.
Това образува множество цунамита от север до златните мини в Африка. Потопа продължава, докато не стига градът на боговете, едно от първите места, където са живеели анунаките, а сега може би намиращо се някъде на дъното на Персийският залив. Виждайки катаклизма, Енки се почувствал загрижен за своите създания и инструктира избраните от него да построят лодки, чрез които да оцелеят потопа. Един от тези избрани, който води човечеството към нова епоха, както може би се досещате, е Ной и неговото семейство. Голямата буря с тежките дъждове започнала, вълните били бурни и не се спирали в продължение на 7 дни, докато най-накрая не отихнали, но дъждовете продължили още 40 дни и нощи. А историята за големият потоп е записана почти във всяка една цивилизация на нашата планета. След потопа плочите разказват как анунаките строят своите сгради изцяло съобразено разположението на звездите. Когато анунаките напуснали планетата Земя, тяхното наследство било буквално разпръснато навсякъде по цялата планета. Месопотамия, Индия, Южна Америка, като последният им дар към човечеството била шумерската цивилизация, която е била несравнима за времето си. Според Закария Сичин, масовото изселване на анунаките се е състояло преди около 6000 години. Преди да си тръгнат, те решили да дадат на човечеството един финален тласък, който до някъде обяснява появата на шумерската цивилизация, която е изключително интелигентна, културна и ерудирана за времето си и сякаш се е появила от нищото. Дали е било от нищото обаче? Анунаките научили шумерите на своят начин на живот и създали царски династии. Царят действал като техен пратеник на земята и имал задачата да управлява своят народ. Тази избрана кръвна линия била допълнително подсилена с гените на анунаките и те били обучавани в медицина, математика, астрономия и развитие на технологии. Тази теория, разбира се, е посрещната с много голям скептицизъм от страна на науката, а в подкрепа на своята теория Сичин се опира на няколко древни ръкописа и открития. Вавилонският епос за сътворението Енума Елиш разказва как се е формирала нашата слънчева система. Според този епос, Земята още не е съществувала, когато, забележете, странстваща планета, наречена Нибиру, е била уловена от гравитационното поле на Слънцето. След това Нибиру се сблъскала с Тиамат, планета, която някога се е намирала между Марс и Юпитер. Разбира се, съществуват и много артефакти с извънземен произход, като например багдадските батерии или птицата Сакара. Според Сичин тези артефакти се дължат на много древна и много напреднала цивилизация. Имаме и доказателството за заводена преработка на златото на анунаките, открит в планината Хорив от сър Флиндърс Петри през 1889 година. Археологически разкопки в древния месопотамски град Ниневия разкриха 400 непокътнати глинени плочи от библиотеката на Асурбанипал. Тези плочи съдържат записи, описващи подробно дейностите на анунаките. Записките посочват местонахождението на генетичните лаборатории на анунаките в Централна и Източна Африка. Местонахожденията на тези лаборатории и времето, по което са функционирали, удивително съвпада с вижданията на съвременната наука за произхода на първите съвременни хора. А още по-интересно е, че в тези райони са открити златни мини на повече от 100 000 години. На една от плочите е изобразена Слънчевата система, точно така както я познаваме днес. Но как е възможно да са имали познания за обекти толкова далече от нашата Земя, при положение, че тъкмо са открили земеделието и колелото, например? Плочата датира 5000 години преди да осъзнаем, че планетите се движат около Слънцето, а когато говорим за първият телескоп, знаем, че през 1608 година производителят на очила Хансли Перши подава първият патент в Холандия за инструмент, който вижда надалеч. Въпреки това, че може би той не е първият човек, който някога е построил нещо подобно на телескоп, той се смята за изобретателят на телескопа, защото първи е подал заявката за патент. Устройството на Липерши, както и тези на други негови съвременници, като Джейкъб Метиус, са могли обаче да увеличават обекти само около 3 пъти. Необходими са били усилията на известният италиански учен Галилео Галилей, който построил по-добър телескоп и го използвал, разбира се, за да изучава звездите.
Галилео научил за новото устройство през 1609 година и без да го вижда създава своята версия. А как така без каквито и да е средства са знаели с точност оформлението на Слънчевата система и звездите? Анунаките предали на шумерите своите знания и създали монархи, а кралете пък управлявали като техни представители на земята и спазвали, забележете, древни принципи. Смята се, че кралските кръвни линии били генетично направени от анунаките, а някои спекулират, че именно те успешно са успявали да контролират човечеството точно чрез тези избрани кръвни връзки в продължение на хилядолетия. Други пък твърдят, че когато планетата Нибиру отново доближи Земята, те ще се върнат, за да продължат своето управление. А това доста добре би обяснило добре пазените тайни около историята на цялата шумерска цивилизация. Какво мислите вие? Напишете долу в коментарите вашата гледна точка, с удоволствие ще я разгледам и ще отговоря на колкото се може повече. Смея да твърдя, че темите стават все по-интересни и съм изключително радостен, че ги споделяме заедно. Поклони, благодаря, бъдете много здрави, оставяйте предложения за следващи теми, за новите епизоди на Скритата реалност, пазете си умовете и ще се видим в следващото видео.